Волейболистите от Хебър тренират активно преди предстоящия домакински матч срещу ЦСКА в събота. Освен в залата, те тренират и във фитнеса под зоркия поглед на кондиционния треньор. С отбора се готви и централния блокировач Илия Петков, който бе част от националния отбор на България това лято. На практика нямах време да почивам кой знае колко. Започнах тренировки с момчетата веднага, като се прибрах. Колкото до настроението, чудесно е. Групата е страхотна, мотивирани сме. Чакваме с нетърпение мача в събота. С какво ще изненадате ЦСКА всъщност? Защото очевидно като най-добри отбор в България, вашата игра е подложена под най-така старателно наблюдение и вероятно са се постарали да ви разучат играта. Вие вече играхте суперкупата, мина първия кръг, повече мачове имате публични от ЦСКА. Смятам, че сме достатъчно вариативни като игра, така че смятам, че ще им е трудно да се нагодят на нашата игра, колкото и да се подготвят. Свикнахте ли вече с новия треньор? Той също като вас беше с националния отбор на Турция и се присъедини съвсем скоро към отбора тук. Колкото е възможно, смятам, че да. Има си своите, може би, особености, привички, но допадаме, така че като начин на работа, като всичко, като подготовка, нямаш какъв, кой знае какъв адаптационен период от моя гледна точка поне, така че смятам да твърдя да. Какво ще кажете на феновете в събота в 19 часа да са тук? Да, задължително. Ще очакваме тяхната подкрепа като първи домакински, поне мой матч. Не бях на контролите, така че с нетърпение очаквам. Надявам се да е пълна залата. Както винаги, входа в зала Василевски ще бъде свободен. Припомняме, че в първия кръг на първенството Хебър надигра с 3-0 тима на Берое в Стара Загора.